Добър вечер, драги зрители! Пак искам да прочета нещо от моето творчество. Дано да сте в добро настроение, дано не досажда. Как знаеш време, где да спреш? Силен ли е човешки копнеш? Вятър ли шепне? Сън ли дълбок? Хора сравнявате с пророк. Мериш секунда, начало и край. Где си учило, никой не знае. Драги зрители, моето творчество е много широко. Изключително голямо творчество имам. Исках да го отпечатам, поне материали за 3-4 книги, но няма пари. Няма кой да ми съдейства. Там никой не познавам. Затова реших по този начин да се изявявам. В смисъл, това, което съм написала, барем да види бяло видело и да остава нещо след себе си и за времето, и за себе си. Така, сега ми се иска да ви прочета песни, пиша и песни. Тази вечер ще чета за млади хора. Сега ще прочета Булчица млада. Текст за песен. Винаги песните, че повече от стихотворенията ги пиша в присъствие на мелодия. Просто идва някаква мелодия, позната или непозната, натрапва ми се в главата, настоява и аз почвам да пиша под натиска на тази мелодия. Но след 2 часа или 3, когато съм написала вече текста, мелодията изчезва и не мога да я възстановя. А това, което съм писала, нищо не знам наизуст. Ама нищо. Песента се казва Булчица млада. Стъпяй, престъпяй, булчица млада. Отиваш булка в друга бригада. Може би мама ти е казала, със страх булчица всякоя става. Днес се разделяш с мама и тате. Тате се вайка, как да изпрате мило си чедо в чуждата къща, зълва и търва и зла свекърва. И те се радват, в кавички, ръце протягат, снахица идва, колани стягат. Очи говорят, със страх се борят, нови ветрове, дано не ги се борят. Другата песен е за Еленка. Аз, понеже съм Елена, много исках да имаме внуче Еленко и Елена. Оле-ле. И за това си пиша имената, слагам си имената на мои герои с моето име. Никой не го искаше, не го прие, но аз си го харесвам и така искам да остава следа след себе си в края на кращата. Стар мерак се казва песента. Ленче си залюбих, близо в махалата. Да, ума си загубих, влезна ми душата. Ленче разцъфтява, цвете в градинка, глава завъртява, моя половинка. Уморих да чакам, ленче да порасне, булка да пречакам, род да ни порасне. Ленче, батиото, хвъркни от гнездото, вече пораснало, хай, с бати в леглото. Това са двете песни за тази вечер. Мисля, че ви стигат. Ха-ха. И имам да прочита. Добре, ще прочита още, ама къде беше? И друга песен, тук е на същата страница, пак се казва Елено Моме песен. Елено Моме, Елено, георгиовско агне галено, всички ергени теб гледат, червено вино си пият. Един Иванчо все за теб очаква поглед за напред. Виж го, Елено, погледни, с него бразда ще ли върви? Елено Моме, Елено, горчиво вино червено. Всеки те иска за жена и за пред Бога и дома. Гледай, Елено, избирай.
Тръните не се навирай. Всеки от тях ще те боде. С теб няма да се разбере. Това бяха за тази вечер песните, които ви прочетох. Да не ви досаждам повече. Иначе имам да чета, не наред да не спра, много материал имам, но нямам възможност за реализация. Това е. Нямам спестяване, децата ни ме вземат на сериозно. Мислят си бабини щуротии и казват, нямаме пари за бабини вдъхновения. И аз за това мислих и това измислих. Поне в YouTube да прочета това, което съм писала, ако имам възможност, пак да види бял свят до някъде. Край на кращата за престиж, ако не повече. Така да? Така мисля аз. И така, драги зрители, лека нощ, благодаря ви за търпението и за вниманието.